Добро утро! Включвам се с това видео от гората, рано сутрин, и искам да повдигна една много важна тема, която е свързана с затлъстяването и наднорменото тегло. Тъй като при нас идват много хора, които се оплакват от проблеми с килограмите, с това видео искам да съм полезна на максимално много хора и да дам два съвета, които наистина са действащи, работещи, много лесни и много бързо ще свалите до 5-7 кг на месец. Така, първо, защо стигаме до наднормено тегло и до затлъстяване? Като изключим хормоналните проблеми, основната причина това е обездвижването. Каквото и да си говориме, нашия начин на живот на по-голямата част от нас е заседнал. И това се дължи на самата работа. Просто самата активност е максимално нула. Какво ще рече това? Ставам, приготвям се, влизам в колата, отивам на работа, сядам на стола или работя прав и това е. Връщам се от работа, пак сядам в колата, пак се качвам в асансьора, прибирам се, сядам и тук няма никакво движение. Това ден след ден води наистина до обездвижване и до напълняване, защото тялото е много умно и то трупа килограми и ги прави под формата на депа и мазнини, които след това много трудно могат да се свалят. Втората причина, поради която напълняваме, това е неограниченото количество на храна с бяло брашно и с бяла захар. Сега можете да не си го признаете, но тези, които имат проблеми с теглото, просто много ядат сладки неща и много ядат храни, които са богати на бяло брашно. Това трябва да се намали с идеята да се прави поне веднъж-два пъти седмично, но не всеки ден да си хапваме тортички, шоколадчета, бисквитки, солетки и какви ли не вкусноти, които са изключително вредни и които водят до напълняване. Ако вие не вземете мерки, причините, които могат да ви създадат големи проблеми, са, че първото основно нещо веднага ще ви удари в костно-ставния апарат. Тоест ще получите най-малкото дископатия. Можете да не правите нищо, но в един момент ще се озовете с жестоки болки в костите, ставите и в кръста. И ще се чудите на какво се дължи. Да, това се дължи на напълняване. Другото, което е, удря сърдечно-съдовия апарат и сърцето започва да изпомпва повече кръв при най-малкото натоварване, защото обездвижването води точно до това. Третата причина, която ще ви докара обездвижването, това е сънната апнея. Доказано е вече от много специалисти, че хора, които страдат от сънна апнея, задължително са пълни. И ако се загледате при ваши приятели, познати и близки, които имат такова заболяване, ще видите, че те всичките са с наднормено тегло. За да не стигате до там, искам да ви дам 3 много важни съвета. Първото основно нещо е всеки ден по 1 час отделяйте за движение. Не казвам да ходите във фитнеса и да правите кардио упражнения. Казвам просто за тези, които не могат или нямат време или здравословни проблеми имат, просто 1 час да отделят за движение. Било то в парк, било то изкачване на стълби, било то движение някъде в градинка. Намерете си вашето любимо място, което ще ви зареди и ще видите как след това нещо вие ще се чувствате супер енергични и шанса да качите килограми са много малко. Второто важно нещо е да спрете бялото брашно и бялата захар. Не да ги намалите, просто да ги спрете за известен период от време и след това постепенно и бавно да ги вкарвате в живота си, когато върнете перфектната фигура, перфектна казвам с нормалните килограми, за да можете наистина да се чувствате добре в тялото си, защото нашето тяло реално е нашият храм и ние си го носиме докато умрем. И каквото си го направиме, такова реално и ще си го носиме.
Третото нещо, което е абсолютно безвредно и много ефективно, това е прием на тинктура Beauty Body. С нея, когато спазвате условия движение и условия премахване на лоша храна, вие ще свалите гарантирано между 3 и 7 кг. Въпросът е да я пиете всеки Божий ден, да не я спирате. Тя ще ви детоксикира тялото, ще ви намали течностите в организма и респективно ще ви помогне да се почувствате много по-добре, ще намалите килограмите с нея по абсолютно безвреден начин, без да съсипвате други органи и респективно ще имате едно прекрасно тяло, което ще ви е благодарно с много здраве. Това беше от мене. Прекрасен усмихнат ден, да ви е много слънчево и в душата, и наоколо. До скоро, чао!